този епизод при възможно най-хлъзгавите майстори ще нарежем E60-ка, ще си майката и други работи. Гледайте и се забавлявайте с нас. Айде, какво направите с това кабел, бе? Ще навиеш ли влана? Колкото му е. Чакай бе, на другата посока бе, див. На другата... добре, вие знаете какво правите, окей. Да видим какво става сега. Добре, да. Браво. Само караш. Ти не гледаш, ти само караш сега. Завърти наляв и излез. Лев. Леко, мали на канала. Така, стига. Ще му избегна пизана там. Трябва още да изкара според мене. Ама вижте вие да е. Оп! Как те падна, не знам. Внимай, не може да измисля. Мамка му. Мистер факин доктор. Виж, какво е там? Това не е довършено. По този някъде какво е? Това не е довършено. Какво е? Защото в момента съм ти димал капак. Давайте я правим другия инструмент. Да го довърша ли? Как държи тавана на БМВ-то? Каприо! Каприо is made. Давай, стоим големия касапин. Не, защото с малък е само да... Бункер няма го правя. Ау! Чакай, поне ламбата на масна, брат. Чакай, не да удвини. Има и джест. Тор. Ой, шит! Те са много здрави тия 5 серия, бе, майна. God damn. Няма да го чупам, брат. Няма да го чупам. Ой, шит! Аз съм в Англия, брат. Аз съм в Англия. Аз съм в Англия, даже. Ой, шит. Да. Заболекат. Едната е до тук, другата е до тук. Супер! Не, защото ще го отрежем, това би трябвало тази лойка колата да падне насам. Това е най-голямото купе. Което е и кабрио. Мале, това виж колко меня. Колко е часа? 3:20. Да, кой е? Йо! Без престъпление. Йо, no, bro, no! What? Ела тук. Ела тук. Снимай ма. Ще се опитам да не се прибия. I have to go sit there. It's fucking wild. Easy man, there's still glass everywhere. I have to say I'm very impressed with the 5 series. They have a double fucking floor like the Omegas. Между другото трябва да говорим на български, защото това смятам в някакъв момент да го едитна и да го кача. С целият процес с паркирането на колата и всичко смятам да го едитна за българския канал. Добре. Не, брат, в смисъл, кеф как се го направи, защото това е екстра конструктивно. Те са много здрави тия коли, брат. Виж ъгъла. Виж ъгъл. Да, бе, Прешър пойнта тука, идва тука и е тука. И това е като... Брат, много добре са ги инженерали тия коли. 5 series, окей кар. It's good. Ти помниш ли, че Виж това, брат. когато я докара,
мога ти кажа. Кога ти я леко, докара... виж как е лева кола. Брат, човек, това е много здрава кола. Ти помниш ли, кога ти я взима тази кола и я докара тук, аз дойдох и проверих дали е твиснато шасито. Не. По тония край от тония и ни беше твиснато шасито, брат. Удар Което- е бил с над 100 км в час дърво. Странично се Да. е ударило, предна лява гума се е нашила. Предна лява гума се е нашила точно в дървото и той е един вид отскочил надясно. Пак има мисъл задна лява. От тония край беше да, лещ. когато бяха врати и сега вратите са ето. Много яко купе, брат, много яко купе. Кеф има. Coming from the hood, the D-boys are the superstars. Ride 30 inches on a bucket, all new cars. So flingy, flingy, so flingy, so blingy, blingy, so blingy. You see me, you see me. The girls clingy, they clingy. They wanna ride with the juice mine. Mr. Bang, bang, falling down the homecoming line in a Sherry line. My car's like my wifey, so I treat her with the skeeter. Skeeter rubber's worn out. You can tell by the mileage reader. Betty, Betty, Miss Betty, the name of my new Chevy. She snow, recite the color of her skelly. She got it, watch so clean, no spot. She mine till she break down and then I got